Oh shit! Fucking hell! Това е яко. Чакай, shit! Опа, дъжди. Ще оттам е по-полегато. Fuck! Сигурен тук, давай я натам по напът. Тук е много силно. Това така леко назад и не работи. Май се маха да умра. Тук трябва да си добър, да знаеш със сигурност, че можеш и трябва да го пуснеш наново и да държиш здраво. Не се спинах. Тук надолу ще паднеш със сигурност. Аз можех малко. Не си толкова добър. Знаеш, мотора е така. Тук ако тръгнеш с мотора или трябва да кажеш правил го и that's it, или въобще не го правиш. Няма. Тръгнал няма. Ако тръгнеш самото си да спираш, си паднал дори. Ами така как слеземе сега? Аха. Снимам ли в момента? О, шит, чекай.